Тук има шредер. Виждаш ли ги тия ребра? Тия ги няма на английските, разбираш ли? Виж, дъното не е само такова, ами е пълно. Виж, тия ребра са навсякъде. Усилени. Слушай, гледай, отвори го току-що. Ух, да има, майко. Уникални, гледай заварките, батко. За какво става въпрос? Тройна. Гледай. Даже и лопата са ни пратили, виждаш ли ги? Това е лопатата за праха, за пепелта. Ето ги, това са за... Ето тук също са пепелта, виждаш ли? Ето го горе се вижда оребреното пода. Там се слага командната конзола, в смисъл щита, както му викат те. Ето отдолу почват кабелните трасета. И тях са ги монтирали. Виждаш ли? Ето тук горелка 3, 4, 5, 2, 1. Ето ги тук горе трите за вторична камера. Това е клапата за налягане. Тук.